Няма как в нашето предаване да пропуснем и темата бокс. Най-актуалната тема в последните три дни, а именно контузията на Кубрат Пулев, която го извади от матча за световната титла срещу Антони Джошуа. Казвам добър вечер и добре дошъл. На следващия ни гост Борислав Бояджиев, спокойно мога да кажа, един от най-големите боксови капацитети у нас. Познавач отлично на братята Пулеви, защото тренира един, ако не се лъжа, от 13 годишен. Става дума за Кубрата, други от 11 годишен, а Тервел все още се състезава под негово ръководство. Още веднъж добър вечер. Добър вечер. Тъжна новина за българските почитатели на бокса е тази контузия на Кубрат Пулев. Ти лично как прие новината? Новината за контузията не може да бъде приятна по никакъв начин, но така както се случва в живота, понякога се случват и такива неща. Човек претърпява някакви моментни загуби. Приемаме я философски, нали, както повечето спортисти приемат една контузия. Нещо, което се е случило и трябва да се премине през него, за да станеш по-силен след това. Какво може да предизвика Боби подобна контузия и как би я обяснил на зрителите? Защо е толкова трудно с такава контузия да се вземе участие в матч за световната титла? Тези хора, които се занимават със спорт, знаят, че с много лека контузия пак не е комфортно да се участва в матч за световната титла. Тук обаче говорим за нещо малко по-сериозно. Тук говорим за частично разкъсване на мускулни влакна с кръвонасядания, които са се образували. Гръдния мускул в зоната, в който отива към рамената става. Всяко едно от движението е безкрайно болезнено. И тук много така бих искал да кажа на тези, които са форумните специалисти и обичат да пишат щяло и нещяло, че не знам те как, ако те се чувстваха по този начин, дали въобще биха се запътили да отидат на работа, камо ли да се качат в ринга и да играят матч за световна титла. Ти започна темата, бях и оставил за малко по-нататъка в нашия разговор, но как гледаш на въпросните спекулации, съмнение, че за това решение може да не стои точно контузия, а нещо различно? Страх от загуба, липсата на достатъчно време за подготовка или различията между Кубрат и промоутерите му от Заварланд? Нещо, което също четах някъде по форумите. Значи аз доколкото го познавам Кубрат и доколкото имахме възможност да контактуваме тук в последно време, той каза това нещо. Аз не искам да изиграя матча, искам да изпечеля тази титла. Нали, при него мотивацията е била на 100%. Тъй като времето за подготовка, според мен, както и той го каза, беше малко. Нали, ставаше въпрос за някъде около 2 месеца. Предполагам, че се е хвърлил много здраво в подготовката, за да навакса и да компенсира загубата, която е. Но тук вече говорим за един малко по-сложен механизъм на подготовка. Говорим за формиране на комплекс от качества. Бокса с това е сложен, защото в него не се иска само скорост, само издръжливост или само сила, а се иска микс между трите компонента, т.е. скоростно, силова издръжливост. И за да се постигне това нещо, за да може добре да бъде подготвен един състезател, той трябва да мине през един 30-дневен период на общо физическа подготовка, за да развие максималната сила. След което тази максимална сила трябва да започне да я трансформира в бързина и издържливост. И когато имаш само 2 месеца, когато ти остава времето, моят въпрос е, остава ли време да играеш спаринги? Защото тези мускули също трябва да бъдат възстановени, психиката трябва да бъде възстановена и спаринга по принцип е много по-тежкото занимание, отколкото е самия матч в една подготовка. За на такова ниво матч трябва да изглежда по-лесно, отколкото са били спарингите. Това щях да те питам. Може ли една от основните причини за тази контузия да бъде малкото време за подготовката и току-що спомена, в което се търси максимални резултати и максимално добра форма? Възможно е, една от възможностите, една от причините, поне според мен, е точно тази. Нали, това не е грешка, не е грешка нито на Кубрат, не е грешка нито на Ули Вегнер. Предполагам, че всеки на тяхно място биха постъпили по този начин, биха се хвърлили здраво в работа, за да постигнат резултата, който се очаква от тях. Това е мечтан резултат за всеки един състезател. Победа в матч за световното титло или поне достойно представане. Тук обаче
Пак искам да зачекна темата за форумните специалисти. Бях чел днес, аз по принцип не обръщам внимание на това, но днес така или иначе попадна пред очите ми. Някой беше написал, че едва ли не Джошуа имал същото време. И може би много хора така ще кажат, Джошуа имал същото време за подготовка и тук съм готов да поспоря много сериозно с тях. Защото след 29 април мача на Джошуа с Кличко, IBF даде разрешение да се играе реванш между Джошуа и Кличко. Нали така? И тогава вече трябваше да се чака решението на Кличко дали ще продължи да играе бокс или ще се откаже. Ако брат си почиваше, ако не се лъжи? Брат нормално и логично през това време чака на стендбай, но чака, така да се каже, на червен светофар на тихи обороти. Чака да светне зелено, за да може да се включи и за да почне да тренира пълноценно. Еди Хърн, който е промотора на Кличко, на Джошуа, извинете, започна да обяснява как 28-ми в Кардиф или 11 ноември в Лас Вегас ще бъдат датите, в които се проучват евентуален матч, реванш с Кличко, чака се отговор на Кличко и така нататък. Отговора на Кличко дойде някъде около 15-16 август. Точно така, да. Нали, договора с, за матча на Кобрат беше вече подписан някъде около 25 август. И някъде, когато Кличко каза отказ, тогава Кобрат влезе на 100% да започне подготовка. Защото човешкото тяло има своя капацитет. То не може да бъде изтисквано постоянно и изцеждано и да го чакаш да бъде 365 дни в годината висока спортна форма. Така че много моля хората, които така дори негативно настроените и нехранещите симпатии нито към бокса, нито към Кобрат, поне да замълчат и да уважават усилията, които правят не само Кобрат, а и всички български спортисти, защото това са хората, които ни представят страната. И полагат неимоверни усилия, за да стигнат по-далеч и по-добре да се представят. Български менталитет. За теб лично какви бяха шансовете на Кобрат срещу Джошуа? Който е определен от мнозина за непобедим, за голямата машина на съвременния бокс? Значи, още когато Джошуа победи Кличко, аз бях доволен, че Джошуа побеждава. В интерес на истината, нали, се чакаше вариант. Варианта беше Кобрат да срещне победител от този двубой. Аз предпочитах да е Джошуа. Струва ми се по-победим. По-победим. Шансовете винаги преди мач са 50-50. В хода на двобоя, в зависимост от стратегията и в зависимост от концентрацията на състезателите, те могат да бъдат променени много лесно или много трудно. Но за мен Кобрат имаше шансове в този двобой. Добрата новина за Кобрат е днешното потвърждение от IBF, че остава претендент за световната титул и ще срещне победителя от мача между Джошуа и Такам. Лошите е обаче, че не се знае това какво ще, кога ще се случи. Добрата новина... Това протакване не е ли нож с две остриета? Нож с две остриета от гледна точка на загуба на време и напредване на възраст. От една страна. От друга страна пък не смятам, че Кобрат е толкова стар, нито че е толкова амортизиран, за да, нали, след година и половина или след година, когато се стигне до този матч, да бъде вече прекалено бавен или прекалено демотивиран за един такъв двубой. Действително това е добрата новина, защото вчера Еди Хърн побърза да обяви през Туитър, че Кобрат губи едва ли не позициите си, статута си на претендент и така нататък и така нататък. Аз още тогава казах на съпругата ми, че първо трябва да се изчака решението на IBF, защото тя се вълнува също, както и много хора. И след това вече можем да правим някакви коментари. Да, действително, ясно е, че Кобрат не е претендента, който е желан от множеството промоторите, тъй като, нали, може би там Deontay Wilder, Паркър живеят в държави с много повече фенове, с много по-силна икономика, които могат да акумулират много повече приходи, но рано или късно, според мен, един такъв матч ще бъде неизбежен. Как приемаш думите на Антони Джошуа, че срещу Такам ще му бъде по-трудно, отколкото срещу Кобрат Пулев? Сега той трябва да каже, че ще му е трудно и срещу мен, ако трябва да играе. Али трябва да предизвикаме какъв интерес. Интерес. Да, ама по принцип това си приказки на човека, който трябва да играе. Не мога да го купи. Вярваш ли, че Кобрат Пулев
след като се възстанови, дай Боже това да стане съвсем скоро, може да не срещне Джошуа Атакам след двубоя помежду им на 28 октомври. Да не ги срещне. Да не срещне Джошуа Атакам. Тоест, британецът да загуби. Значи организацията е толкова добре направена в момента в полза на Джошуа и всички тези нали, фактите, там не факти, стеченията на обстоятелствата му помагат, тъй като той от май месец, юни месец вече е влезъл в подготовка. Първо се готви за Кличко, след това се готви за Кобрат. Той си е направил своята 5-месечна подготовка, неговата програма се знае, датата в която трябва да се бие също се знае, противника да, променя се. Но така, доколкото имам информация, от около 30-40 дни в зала и той. Нали, не вярвам да е толкова добре подготвен, без да го подценявам като спортист и като боксер. Карлос Такам имаше вероятност, ако IBF не разрешат матч между Джошуа и Кличко, Джошуа да се откаже от титлата и тогава претенденти да бъдат Кобрата и Такам, ще е идеалният вариант за нас. Ти си личен треньор на Тервел Пулев. Кога ще бъде следващият му матч? Сега заради този двубой се подложиха малко нещата около Тервел. Започваме да работим много сериозно. До края на годината сигурно ще има още един матч. Сигурно се надявам да бъде и в София. Вариант са и два матча. Един в Берлин, един в София. Противниците, които вече търсиме, са хора, които ще го вкарат в първата стотица на Боксрек, на класацията на Боксрек, защото той до сега със своите 4 победи е на 220-то място. Няма как да се прескочат толкова бързо етапите, но се ориентираме към хора, които нямат загуба в момента. До момента бразилец е един вариант, аржентинец другия, украинец третия. Да видим. Де сега, тук в тия дни ще се разбере. Боби, извън професионалния бокс, оптимист ли си за развитието на този спорт у нас? Особено след спечелването, ако не се лъжа, на 10 метала, 2 златни, 6 сребърни и 2 бронзови на Европейското първенство за юноши в Албена съвсем скоро. Преди да спечелят 10 медала юношите, момчетата, най-ниската възрастова група, които са ученици, те пък спечелиха 7 медала в Румъния на Европейското първенство. Там имаме европейски шампион също. Аз имам честа да му бъда личен треньор и на него. Тези момчета, които поставиха и така то добър резултат, постигнаха в Албена. Всичко това говори, че федерацията работи добре, заедно с тези състезатели, които са готови, нали, се формира един много силен отбор. Заедно с боксьорите растат и едно младо поколение треньори в лицето на старши треньора Борислав Георгиев, в лицето на Владислав Георгиев от Левски, Александър Александров, бивш национален състезател, Александър Владимиров, който също е бивш национален състезател. И само бъдещето ще покаже. Ние по-старите ще седим отстрани и ще се наслаждаваме. Много ти благодаря. Винаги ми е приятно, когато гостуваш тук в студиото. Може да си пожелаем след време да имаме златни, сребърни, бронзови медали. Не само, разбира се, на ниво юноши, а тези момчета да ни направят шампиони при мъжете. Да, това вече ще бъде достатъчно обективен критерий за оценка за свършената работа. Благодаря на Борислав Бояджиев. Поздрави на Тервел и на Кобрат. Уважаеми зрители, ако искате да разберете кой ще бъде първия съперник на Григор Димитров на започващия утре турнир в Стокхолм, може да го видите на сайта ни канал3.bg. С това завършваме. Лека и спокойна вечер. Останете с канал 3.